В същото време, контрапункт на този паметник Самов е една група скулптурна на Далчев, която е на 30 метра срещу него. И която реално, всъщност, е контратезата на този паметник на Самов. Там има драма, там има цялата трагедия на това велико събитие, което се случва с слепяването на войните. Хората обаче този паметник никога няма да го разберат и няма да го харесат. Защото просто, вероятно, такъв е вкусът. Вкусът се възпитава, разбира се. Тук е аналогичен случай. Не пипайте паметник. Просто не го пипайте. Не го пипайте и ще разберете след 30-50 години, ще разберете защо не е трябвало да пипате.